Добро за добро. Народна приказка по Ран Босилек. Едно момче чуло, че царската дъщеря ще се жени, та тръгнало да я иска. По пътя видяло много пчели. Завалял дъжд. Пчелите литнали да бягат, но дъждът ги измокрил и те паднали на земята. Момчето се свалило дрехата и покрило пчелите. Когато дъждът престанал, то вдигнал дрехата си, за да си върви, но пчелите завикали. Чакай, бате, ти ни спаси живота и ние искаме да ти направим една добрина. Вземи от нас едно крилце. Когато ти потрябваме, погрей го на огъня. Ние ще те намерим да ти помогнем. Момчето взело крилцето и тръгнало по пътя си. По-нататък, край гората завалял град. Момчето се спряло под едно криво дърво, а там наблизо имало мравки, които треперали от страх, че ще ги избие градушката. Момчето ги покрило с дрехата си. Престанала градушката и то взело дрехата да се отива. Но мравките завикали след него. Бате, бате, ти ни спаси живота, но ние нямаме с какво друго да ти се отплатим. Вземи от нас едно крилце и го пази. Когато ти потрябваме, нагрей го на огъня. Където и да си, ние ще ти намерим и ще ти помогнем. Момчето взело крилцето и продължило по пътя си. Стигнало при царя и му казало, че иска дъщеря му за жена. Затворили го в една стая. Размесили му 5 чувала ечемик, овес, жито, ръж и просо. Му казали, че ще му дадат царската дъщеря, ако успее за една нощ да отдели тази смес на 5 купчини. Житото на една купчина, ръжта на друга, просото на трета, овеса на четвърта и ечемика на пета. Момчето се оплашило, но като останало само, се досетило за мравките. Нагряло на огъня крилцето и те пристигнали. Какво искаш, бате? Попитали мравките. Моля ви се, казало момчето, да отделите тази смес на 5 купчини. Поделно ечемика, овеса, ръжта, житото и просото. Царят ми е казал, че ако не успея да направя това до утре, ще ми отреже главата. Не бой се, бате. Ние ще направим това. Момчето се легнало да спи, а мравките веднага се натрупали на купа и се разбързали. Чувало се само леко шумолене. Рано-рано свършили и се отишли. На заранта царят се зачудил много, но решил и с друго да изпита момчето. Завел го в една стая с 40 врати. Отворили се вратите, навсяка се показала по една мума. Всичките еднолики и в еднаква премяна. Ако познаеш, казал царят, коя от тези 40 муми е дъщеря ми, хвани я за ръката и си я води у дома. Ако не, ще ти отрежа главата. Момчето поискало минута време да се помисли. Царят му позволил и то влязло в стаята си. Нагряло крилцето от пчелите, които на часа пристигнали. Какво искаш, бате? Попитали те. Бързо да ми кажете, коя от тези муми е царската дъщеря, инак загинах. Царят ще ми отреже главата. Много лесно, отговорили те. Излез при мумите и ги загледа една по една. Която мума има пчела на челото си, тя е царската дъщеря. Момчето излязло. Съгледало кацнала пчела на едно муминско чело и то с час хванало царската дъщеря за ръката. Сполучи! Извикал царят и плеснал с ръце. Вдигнала се царска сватба. 3 месеца яли, пили и се веселили. Слушахте приказката по Ран Босилек «Добро за добро».
До нови срещи, мили приятели!